Здравейте с вечерната сводка от 3 октомври. Новината от фронта, всъщност те са две важните новини, че Артьомовск или Бахмут и Запорожието си размениха местата. Ако си спомняте, с нощи имаше много ожесточен бой в Артьомовск Бахмут и аз си казах, че до няколко дни там импулса ще стихне, всичко ще стихне, оттам нататък ще настъпи спокойствие и по-скоро не спокойствие, оттам нататък инициативата ще е изцяло руска и те ще преценят дали ще застопорят фланговете на Артьомовск Бахмут или ще продължат напред. Горе-долу точно това се случи. Днеска вече има пълен паритет. Боя е придобил позиционен характер. ЖП линията е условна разделителна линия между Андреевка, Клещеевка, тази, която минава по средата. И в общи линии украинците все повече и повече се изтеглят назад и се окупават, защото след снощните загуби, които са понесли и след масираното използване от страна на руснаците на артилерия и дронове, просто е видно, че това няма как да продължи по-нататък. Та в общи линии там лека по лека си настъпва някакъв позиционен бой. Ето като няколко дни, предполагам, вече ще настъпи абсолютно пълен руски превес и ще бъдат изтощени ресурси за настъпление. Съвсем друго яче обаче стоят нещата сега в Запорожието, където аз предполагам, че това е точно тази последна атака, за която ви казах, че те ще съберат всичко налично, или може да има още една, но силно се съмнявам. Защото и в момента, докато ви чета сводката, докато ви разказвам сводката, извинявам се, върви много ожесточен украински штурм по линията Копани. Роботино, оружайно е, Вербово е, Копани, като основният удар е насочен към Копани. Като имам предвид, там се атакува масирано, едно след друго, с пехотни групи от 10 до 15 човека, като преди това е имало силна артилерийска подготовка. Артилерийската подготовка върви в момента и върви изцяло пехота напред. Те дори са стигнали до предните окопи на руснаците и са води много ожесточен бой, но руснаците са контратакували, изтласкали са ги, въпреки това украинското настъпление в посока Копани не спира. В момента безрезултатно, и аз предполагам, че то ще остане безрезултатно и като изчерпат ресурса и след тежките загуби, които ще бъдат неминуеми, защото няма как да вървиш с пехотни вълни напред и да не даваш тежка загуба. Това си е проста военна математика. Това нещо утре ще отихне изцяло, поради проста причина, че то е обречено. На мен ми е ясно, че те искат да пробият тази линия, да се закрепят, да претеглят цялата украинска войска напред и евентуално да се отворят някакъв плацдарм към Токмак, но няма как да стане. Не могат да пробият линията Копани. Пак казвам защо. Защото само артилерийска подготовка и после вървенето на штурм напред на групи от 10-15 души няма да доведе. Да, може да доведе до временен успех. Дори може да доведе до превземане на първите окопи, до изтласкване или до отстъпване на руснаците и те да приложат тяхната любима тактика на еластичната отбрана. Т.е. ще оставят първите окопи, ще оставят вторите окопи, след което ще извикат авиацията, ще започне да работи артилерията и пак ще си ги върнат. Но е факт, че в момента е много ожесточено и вълните следват една на друга. Натиска към Копани е много сериозен. Сега искам малко да отворя една скоба за някои особености на тази война, която се води в момента. Тази война, която се води в момента, доказа, че концепцията за общо войсковия бой и за войната такава, каквато я познаваме от Втората световна война насам и както до момента са учили по всички генерално-щабни академии и всички военни вузове, тя вече е устаряла. То това всички го знаеха, но не знаеха нюансите на общо войсковия бой. Факта, че абсолютно всичко се следи на фронта, при един общо войскови бой, когато имаш един фронт над 100-200 км, когато имаш 100 000 души, условно казвам от една страна и 100 000 от другата страна, ти не можеш да настъпваш с огромни бронетанкови колони, защото те ще бъдат моментално унищожени, те ще бъдат локализирани от дроновете, от рояци дрони и дори без да стигнат до место назначение ще бъдат унищожени. Бронетанкови колони и големи колони, било на пехота, било на бойни машини, било смесени колони или мотострелкови, каквито щете, това вече няма как да стане. Това първо. Второ, ти не можеш да изненадаш врага, защото пак казвам, всичко се наблюдава. Тоест не можеш да го изненадаш в някакъв участък и да струпаш огромно количество войска. Пак поради точка първа, всичко се наблюдава. Другия нюанс.
ти не можеш да, ти не можеш да тръгнеш и да се движиш с една голяма войска, дори и на широк участък от фронта, постепенно. Пак поради факта, че всичко се наблюдава, че има дронове, които постоянно обикалят, постоянно удрят и авиацията постоянно работи. И най-интересният момент, авиацията е абсолютно безсилна срещу дроновете. В общи линии срещу дроните всичко е безсилно, защото са нов вид оръжие, защото летят твърде бавно да бъдат засечени от ПВО-то и твърде ниско. От друга страна пък са високо и бързи за артилерията, т.е. това е един междинен вид оръжие, който е нов и още няма напасна тактика срещу него. Та с думи прости, какъв е извода? Извода е, че след като не мога да изненадаш врага, след като не мога да атакуваш с големи групи, ти си принуден да атакуваш с малки групи. Украинците точно това е правят. Атакуват с групи от по 10-15 човека. Руснаците по същия начин също го правят. Атакуват от групи по 10-15 човека. Защо обаче украинците не постигат успех? Ами заради фактора скалиране. Както казах, ти не можеш да атакуваш както едно време с бронетанкови колони или с групи от 20 000 души. Ти трябва да атакуваш множество групички по 10-15 души, за да бъдат трудно унищожими, но това не означава, че тези групи не трябва да бъдат механизирани и не трябва да имат авиационна и дронова подкрепа. Тоест, когато атакуваш с 10 души, тези 10 души задължително с тях трябва да върви един или два танка. Задължително трябва да върви една противотанкова машина. Задължително трябва да върви един БТР, БМП. И задължително трябва да върви рояк дрони. Повтарям, не един дрон. Рояк дрони. Поне, представете си го така. Вече дрона е разходен материал. На всеки един боец, условно казано, трябва да има поне един дрон. 15 бойци, 15 дрона. От които 15 дрона, 2-3 да бъдат разузнавателни, 5-6 да бъдат дрони камикадзе и 5-6 да бъдат спомагателни и такива, от които се хвърлят гранати, евентуално изстрелват по турове. Това са най-новите и така нататък. И така нататък. А най-доброто е на тази групичка от 10-15 души да има 30 дрона и пак да има пълна механизирана подкрепа. 30 дрона, 2 танка, едно противотанко, едно БМП. Тоест, скалирането трябва да бъде в този мащаб. Тоест, едно време сме имали 100 000 души, танков батальон, бронетанков, мотострелкови, авиация и така нататък. Също трябва да го има и в момента. Само че скалирано до 10 човека. С пълна механизирана поддръжка, пълна авиационна поддръжка, пълна дронова поддръжка. Ето поради тази причина украинците не могат да постигнат успех. Защото тактиката е вярна. Да, трябва да са 10-15 души. Само че другото липсва. Механизираната подкрепа липсва, дронно подкрепата липсва, авиационната подкрепа липсва. А при руснаците това го има. Не напълно, не на 100%, но да кажем горе-долу вече те постигат около 60-70% обезпеченост. Плюс минни полета. Поради този математически факт, това настъпление е обречено на успех. Не защото са лоши бойци, напротив. В момента смея да твърдя, и руската, и украинската армия са най-добрите в света. Те са толкова калени и толкова добри, че ако се обърнат и тръгнат срещу Европа, ще я сгазят. И не само Европа, който и да е. Защото войник, който е минал войната, той е неоценим. Един такъв е равен на 10. В момента, както казах, интригата е в Запорожието. Штурма наистина е много жесток. Ще видим какво ще стане, но за мене и математически, и военно му нищо няма да стане. Поради проста причина, че уравнението ни излиза. Просто 2 плюс 2 е равно на 4. А едната двойка на тях им липсва. Математика. Другите интересни новини от фронта са, че Пентагона, както и подозирах, почна да лъжи, каза, че имат 5 милиарда преоценени запаси, т.е. ако са дали с 20 милиарда, са написали, че те всъщност струват 5 и скараха нови 5, което ще стигне до края на годината да помагат на украинците. Европа също размрази санкциите на Унгария с цел тя да си махне ветото, да могат да им дадат 5 милиарда помощ. Т.е. правят всичко възможно по някакъв начин да закрепят зимата. Затова пак казвам, каквото и да правят, това вече са кърпежи. Те няма кой знае колко да дадат отражение на войната. Русия мина на военни релси. От тук нататък е важно какво ще реши Русия. Повтарям, каквото реши Русия, това ще стане. Без значение кой каква помощ ще дава. Защото съм ви казал, желязото е нищо без войска. А войската в Украйна много рязко и много бързо привършва. Това е.